Здравейте, прекрасна група Здраве за мен Сива. Днес се включвам, за да споделя защо здравето тръгва от червата, както е казал Хипократ, и какво да предприемете като начало за по-добро чревно здраве и съответно на целият организъм. Детокс програма. Детокс програма лесно начало. Първо, защо се нарича лесно начало? Защото през месеца, в който я приемате, започвате плавно приема. В началото на 2 от продуктите, през втората седмица се включват още 2 от продуктите и така до края на месеца по определена схема се приемат тези общо 4 продукта. Това, което виждате на кутията, са цветовете на всеки един от продуктите, съответно и наименованията. Аз ще ги вадя обаче и ще ви разказвам по-малко за всеки от тях. Първата седмица на тази детокс програма се започва с пробиотикът за дебелото черво. Знаете, че на Aquasource те са разделени. И това не е случайно, тъй като ако в един пробиотик има щамовете на бифидобактериите и на ацидофилус бактериите, те се неутрализират и всъщност вместо да ни помогнат в 2 насоки, тънки черва и дебело черво, всъщност не ни помагат никъде, така да се каже. Или е минимално действието им. По тази за това на Aquasource са разделени пробиотик бифидус, който съдържа афаводораслите, които играят ролята на пребиотик, така че образуват един прекрасен синбиотик, който си върши работата в дебелото черво. Или накратко образува колониите от полезни бифидобактерии в дебелото черво, затова го приемаме вечер, 2 часа след последно хранене на празен стомах, за да може през нощта да образува своите колонии от полезни бактерии. Всъщност, защо се започва от пробиотиците? Много често хората не осъзнават или по-скоро търсят причината в някакъв изразен симптом и обръщат внимание на симптома, като не търсят първопричината за този проблем или това предизвикателство. Всъщност, ако сте често боледуващи, ако имате кожни проблеми, автоимунни заболявания, ако имате запек, за запек се смята всеки един пропуснат ден. Ако няма поне едно изхождане през деня, това не е окей, защото в средната част на дебелото черво или междинната част, така се нарича, тя се затлачва, след което храната започва да гние, отделят се токсини, като тези токсини отиват в кръвоносна система, дават импулс на хипофиза, оттам хипофизата като основна жлеза, която произвежда ТСХ, който знаете, че е хормон на щитовидна жлеза, дава сигнал пък към щитовидна жлеза и хормоните на щитовидна жлеза могат да се разместят, което означава, че от едни липсващи полезни бактерии в дебелото черво можем да си доведем проблеми на щитовидна жлеза и хормонален проблем на целият организъм. Това е един малък пример, който исках да споделя за това каква е връзката. И всъщност червата са свързани с всяка една част от нашия организъм. Алергии, често боледуване, дихателна система и така нататък, липса или недостиг на тези полезни бактерии, бифидобактерии в дебелото черво. Ако липсват тези бактерии, разбира се, липсват и полезните бактерии в тънките черва, а липсват ли и те, вече говорим за дисбактериоза в организма.
Нещо, което е много важно да споделя, че имаме добри бактерии, както казах, това са полезните бактерии, и имаме лоши бактерии, които, ако са в превес, съответно си имаме предизвикателствата. И имаме обаче едни междинни бактерии, и те имат склонността да се преобразуват или в добри, или в лоши, в зависимост от това, кои са в превес в нашия организъм. Това е по отношение на дебело черво. Първият сигнал е да обърнем внимание. Първото действие, стъпка към по-добро здраве, е профилактика на храносмилателна система. Така, вторият продукт от тази детокс програма Лесно начало, това са храносмилателните ензими. Тези храносмилателни ензими, заедно с бифидуса, се пият през първата седмица, така че да можем да усвояваме хранителните вещества от храната. Храносмилателните ензими, освен това, подобряват работата на панкреас, на жлъчка, особено подходящи са за хора, които имат проблеми с храносмилателна система, и за да подпомогнат метаболизма и храносмилането, съвсем спокойно могат да ги включат дори само като един продукт. За хора без жлъчка изключително важни, защото трябва да се набавят в организма под някаква форма. Така, това са два от продуктите в тази детокс програма. Продължавам с третия продукт, е пробиотикът Acidophilus. Отново съдържа афа-водорасли. Афа-водораслите, знаете, са в основата на продуктите на Aquasource, най-алкалната храна, с pH 11, което означава, че носи изключително големи полезности за нашия организъм. А в алкална среда само ще допълня, че нищо лошо не вирее, което означава, че колкото по-алкален е организма ни, толкова по-добре. Колкото е по-киселинен, киселинен си го прави много лесно с алкохол, с газирани напитки, с храни, които съдържат много ета, с мръсен въздух, с замърсена вода, ако щете, с стрес. Стресът пък е един от основните причинители за убиване на тези полезни бактерии в организма ни. Ацидофилус бактериите са в тънките черва, както казах, така че те се размножават сутрин на гладно, затова ги приемаме 40 минути преди това, за да могат да образуват своите колонии от полезни бактерии. Колкото повече полезни бактерии имаме, казах, толкова по-добре. След като имаме всички полезни бактерии, през втората седмица, освен ацидофилуса, се добавят и афа-водораслите. Започваме с една капсулка, след което 2 капсулки и накрая последната седмица са 3 капсулки на ден. Разбира се, аз ги препоръчвам да се пият заедно с бифидуса. Всъщност това ви е позната комбинация за сън. Ще говорим друг път за нея отново, но афа-водораслите какво правят в организма? Първо започват да детоксикират както клетките, така и междуклетъчните пространства. Изчистват токсини. Тези токсини преминават в кръвоносна система и лимфа, а вече към последната седмица афа започва да храни организма на клетъчно ниво, т.е. да обогатява клетката с необходимите хранителни вещества, витамини, минерали, от които се нуждае. Тази комбинация, която виждате, детокс програма Лесно начало, винаги я препоръчвам, особено на хора, които никога не са приемали, но и да са приемали продуктите. Задължително едни от омегите.
Аз съм взела този месец есенциални масни киселини. Това са омега-3, 6 и 9. Каква е ролята? Заздравяват лигавиците в организма. Есенциални означава, че организма не ги произвежда. Така че трябва да ги набавим чрез храната или ако не можем чрез нея, е добре да ги взимаме допълнително под някаква форма. Защо с детокса са важни? Какъвто и да е детокс. Дали дълбок детокс, дали детокс с лесно начало. Важни са, защото при детокса се вдигат токсините в червата и за да не преминат неправилно в организма, ако са ни полупропускливи червата, т.е. на едни малки дупчици, емъка или течно злато, както казах, ще запълнят тези дупчици и ще подпомогнат лигавиците да се заздравят, така че да можем да усвояваме правилно от тук нататък всички вещества. Имате ли предизвикателство, нямате ли предизвикателство, лесно начало е първата стъпка към вашата основа на по-добро здраве. Оттам нататък вече можем да градим дали са проблеми с хормони, дали са стави, дали е често боледуване, дали е каквото и да е. Стартираме с лесно начало. И оттам нататък при здрава основа градим нагоре. Благодаря ви, че ме изслушахте. Надявам се да съм била полезна. Оставам на линия за още информация. Как можете да се здобиете с програма Лесно начало като клиент или да създадете свой личен номер с отстъпки към компанията. Не сте задължени да предлагате продуктите, да закупувате пакети всеки месец и така нататък. За повече информация пишете ми. Хубав ден!